Рачо, Дивеса, Варенги, Меса, Елена, Учина в Велико Търново, Учина в педагогика на обучението по музика, четвърто греш синьо. Лачо Дивета е Мандар, ме съм Наташко Катари Монтана. Ме също съм студенто, магистърска степен си кива, педагогика на обучението по български език и литература. Магия е романичи псивашно, с кива, по магия ги да напистра в катър се ме кой си. Ем калески е мислика и събуд важно, всеки от едвичане почипен тана бистрела. С кейбой си къде е, къде шайте аки ареламе, те джана с кой са маме. Буд поздраво раменде, овен са стен. Мангавте керапе клачо лапти са воре, роменге ам до свето, каде баре дивеске, о диве е романеч бабо. Мабистрен е романеч. Днес са воренге, мисиором о Валери Ангел. Катаро Велико Търново, България. Мангав текерав е клачо лафи. Кай си о гиве е романе чибако. Овен састи, састе ема бистрен е романи чип. Да, без сел България да, от да си къде ромен да. Мангав те вакерав ту менге, те аз тарим тамари чип тайна, те на вакерин кори каски, оски да амари чип си Барбарите, къде мариш история. Маричит на бите, сумия на бите. Меси нома и Богомила, меси нома тари България. Амън трябва то хорати нас романес. Соски тока на хорати нас романес. Амън джина са амари история, амари култура, тамари традициес. Иначе ако на хорати нас амън си нам копи о гадженго. Кадауски трябва то хорати нас романес.